Като те видях, направо полудях. По очите твои се разболях. Само за теб си мисля, друга никоя. Мила моя, запомни, винаги ще си в сърцето ми. Само ти, друга никоя. Завинаги. Като те видях, направо полудях. По очите твои се разболях. Сега чакам да те видя и бата те прегърна и да ти кажа, винаги ще си в сърцето ми. Ти мила, само ти, завинаги. Преживяхме това, което искахме, но времето дойде, ти си тръгна. Какво да правиме? Съдбата е такава е жестока. Появява се човек, който те обича, но съм изчезва от сърцето ти, от живота ти. Завинаги. Такъв е живота, такава е съдбата. И ако някой ден се срещнем случайно, не забравяй да ми кажеш, сега ти щастлива ли си? Той обича ли те, както аз те? Но запомни, тая рана се лекува.